Здравейте на всички мои почитатели, аз съм Искрен Руменов и това е моят клип Екскурзия в гората. Малко изглежда стръмно и гадно. Вижте само. Малко се отрасках. С щупена ръка съм. И по-сливки. Така да видим какво ще се случи. Дали ще има змии. Доста гадно изглежда. Вижте, дами и господа. Вижте колко оригинално. Просто това е стръмна долина, в която искам да ви покажа какво се случва. Няма и много обхват. Този път не мога да продължаваме. Много е стръмно. Опасно. Това какво е? Дера като къща, но не. Тук живеят хора. Вижте как пожълтели. Видите тук какво се случва. Ето ме и мен. Какво правите, пичове? Да? Вижте какво става. Давай, това е просто страшно и опасно. Колко яки неща има тук. Не знам колко минути. Не знам дори как да си. Кой ти е? Виждате ли всички? А като гора малко. Тук е имало едно време къща. Такава е била сигурността. Вижте, тук преди е имало къща. Едно време това е стари неща. Това от едно време преди така се прави къщите. Не знам точно къде отивам. Как ще се измъкна. Вижте, дами и господа, на какво прилича всичко. Орех, много тъпо е. Вижте, дами и господа, с какво ходя. С гривната, да, беше ми щупена ръката. Не съм качал толкова дълго клип, но не знам на къде да... Сега става. Трябва да е колкото мен е висока. Пръчката малко по-ниска. Не е било стабилно. Мисля, че за жиците едно време си прекарвали тока. Добре. Много е страшничко. Излизам. Може да е било някаква оранжерия. Някой човек не мисля, че е от старо. Да, защото старият материал бих такъв. Те леко е изтъркано.
Това е почти изладено. Аз ще и тези чапка ти свалям и не ми убива кефа, и това е няма. Пезена. Елате да видим втора такава голяма дупка. Бате! Аз съм отпадкам и тук. Чао на всички.